конкретно, защо се работи дератизация, дезинсекция, завършена? Да, се работи за дезинсекция, дезинфекция и дератизация на територия на община Команово, koja се справедува на годишно ниво. Се прави во два термини, во пролетен и во есенски термин. Пролетният сега е завършен, ще стане още есенският термин за третиране на щетници на територия на община. Инако, община Команово е единствена община в Република Македония, която работи на годишно. Кое ще прави го два пъти дезинсекция, дератизация и есенски период? Значи го работи единствено в Република Македония, която работи на годишно. Сега разпределяте пролетната дезинсекция, дератизация, колко сте задоволни, има ли резултати на те? Резултатите в odnos на третиране на кърлежи са видливи. По приемите ще ги има в преданите на община Команово. Резултатите са видливи, защото нямаме повече напади от кърлежи при животните и при преданите. Делът на дератизация го очекуваме в наредните 10 дни. Резултатите ги очекуваме? Да, резултатите ги очекуваме. Се обсервира комплетно къщи изстатирано. Значи некъде за дератизация са изстатирани над 1700 шахти. А колко машина е обхватена с дезинсекция? Дезинсекцията се върши на зеленоцветни повършини. По упътство, което имаме добивано от явната здравствена установа, която по новият закон е надлежна за покажуване на третманите, които трябва да се извършуват на територия на община Команово. Колко средства са набрани за двете? Купно за двете акции са отвоени 10 000 евро. Тук не е включена сумата, която ще е за авионско завършуване? Тук не е включена сумата за авионско третиране някъде по 15 000 евро. Да изкористим можността, колко може да ви кажем дека и да се реализира тендерът за заловуване на кучи на скитници, кой иде с добър тек. Успяхме да заловиме се оно, що беше като приявено като проблем. Са напади, защото всички тия учени, които са заловени, са на обсервация 21 ден по закон. Колко кухня залови? Има в момента са някъде над 120 заловени. За колко период са тия 120 заловени? Месец-ден или повече? За 2,5 месеца. За 2,5 месеца. Дали имахте приjavi kaj обща болница Команово дека съжаляли нямате там има болезни на кучина, които ще трябва да се заловат, дали го третирахте този ден? Се работи за обща болница Команово. Имаме пријава от директора. На тази писмена пријава имаме отговорено. Имаме посетено обща болница и територията около обща болница. Има заловено. Нормално какви планатики работи. Не само на Педел, на територия на община Команово, но за приявите имам просто към 15.